сметка целта оправдава средствата или, може би, ако бих казала, в крайна сметка цената е да има една красива, идеална права усмивка, както се казва. По-добре години и половина да ходим с брекети и да не се харесваме, но след това цял живот да са ни хубави зъбите. Още повече, че съвременната ортодонтия много е развила фиксираните системи. Ето вече дойдоха на помощ, което смятам, че е най-истинска революция в ортодонтията. Най-новите пасивните самолигиращи брекети, които вече предотвратяват необходимостта от вадене на зъби. Много сме чували преди вадеме зъби, за да може да се наместят пък други. Сега вече категорично са свели до минимализиране вече ваденето на зъби или пък до използването на бърза палатинална експанзия или пък до екстраорални апарати. Категорично тези нови брекети, защото те движат коронката на зъба заедно с корена, използват леки биологични сили, заедно съвместно с лицевата мускултура, правят една перфектна усмивка. Дори на възрастни пациентки забелязваме, че се подмладява лицето. Така че ортодонтията напредва непрекъснато. Ето и най-новите също брекети. Това са индивидуални брекети, които се изработват в зависимост от тежестта на зъбно-челюстната деформация. Взимат се отпечатъци, изпращат се в щатите, чрез специален софтуер се сканира и се изработва 3D виртуален модел, който там нататък вече се прави с индивидуален брекет, с индивидуално високотехнологични дъги и вече пристига в съответната държава, примерно в България, лепат си върху зъбките и всичко е адски прецизно. Добре, това е един крайен индивидуален метод, който е съвсем много са досегашните методи и все пак по някакъв начин пак не са ли били индивидуални за всяка уста, всяка захапка, всеки човек? Не, категорично не. Тук вече всеки брекет си е строго вече прецизен, слага се торка в самия брекет, абсолютно нищо общо. Но не смятам, че конвенционалната технология, т.е. традиционалните брекети са били в ущърб на ортодонтите. Напротив, на никакъв случай, както всяка дисциплина, всяка материя се развива непрекъснато. Ето, примерно, на най-новите също. Тя не е толкова нова, но Invisalign, това са тези нощни серийни лайнери, които се сменят, които се поставят върху зъбките. Но пък те от друга страна имат, те наистина са невидими, но имат ограничено използване при по-леки случаи, когато има леки ротации, т.е. леко криви зъби. Но иначе при една кръстосана захапка, която видяхме преди малко, при една, примерно, пак казах, прогнатия, т.е. преразвитие на горната челюст и долната челюст, няма как да подейства. Възможно ли е да се сложат брекети не на всички зъби, на горната челюст, на долната или т.е. дори на няколко зъбчета само? Не, брекета като самостоятелно не действа. Иначе могат да се използват сегментната техника, но като самостоятелно за лечение на цялостна захапка не може. Тоест трябва на цялата долна? Да, за да направим една захапка, просто трябва и горна и долна челюст да включим, тъй като ако само подредиме горната челюст, в момента, когато се свалят брекетите и дори пациента продължи с едни ретенционни елементи, примерно вакуумирана шина или някаква шина, в момента пък като се махне тази шина след една година и половина пак от пасивния период на лечение, зъбът се стреми да си се напасне, да си намери своето място в долната челюст и неминуемо се изкривява. Тоест, опитвали сме се да лекуваме нещо, но не цялото. Да, една челюст просто винаги, в много индивидуални случаи, може когато леки ротации, леко криви зъбки, да, но примерно да се направи една захапка, това е недопустимо и това е грешката, която правят доста така някои от колеги, които са с по-малък опит, примерно лекува се една челюст и след това казват, ние носихме брекет и се върна. Защо се върна резултата? Точно това е. Като няма добро туберкулно-фисурно сключване, няма оптималната захапка, неминуемо ще се върне рано или късно след 3, 4, 5 години. Така. А сложен ли е самият процес на поставяне на брекетите? Не, в никакъв случай. Зъбките трябва да са идеално почистени, с специални лепила, се поставят лепеце, не е това, както някои биха казали, че се правят дупки по зъбите, защото съм чувала и такива термини. Не в никакъв случай. Трябва задължително при брекетите да се знае, че трябва да се спазва перфектна орална хигиена. Това е едно най-важното условие. И каква е тази хигиена? Какви са методите по-специфични за почистване на брекети от това да си измием само зъбите? Да, значи първо, след всяко хранене трябва да се четкат зъбките. За тази цел ние даваме специални несесерчета, в които имаме четка за вкъщи, която е с един улей, за да може горния и долния слой да минават при четкането над и под брекета. С естествено кръговообразни движения или вертикално от венеца към режещия ръб. Друга четка за
училище или за работа. Има също интердентални четки, т.е. междузъбни четки за вертикално почистване на пространството между зъбите. Има също конци за брекети. Нали, всеки ортодонт трябва да опише на пациента, т.е. да обясни на пациента по какъв начин, но след всяко хранене трябва да се четкат зъбките. Това е единственото условие за поставяне брекети, иначе в противен случай категорично могат да се напластят една зъбна плака, която в по-късен етап води до развитие до кариес. И оттам идва това, че много често също пациентите чули сме, че брекетите водят до кариес. Не брекетите, не спазването на добра орална хигиена. Тя е която води, а реално тя зависи от самия пациент. Но за тази цел също пък има и едни таблетки, които се продават, които се карат детето след като се измие зъбките да се сдъвче. Естествено, тя съединява се с плаката и докато не се измие примерно този лав цвят, който е върху зъбките, значи все още са мръсни. И категорично отпадат стандартните четки за миене на зъби, който носи брекети. Да. Каква е разликата между брекети и стандартните шини? Шиничките. Ами брекетите по принцип, освен че ако направим така като една таблица, брекетите първо са за постоянно със зъби, шините са за смесено със зъби. Може да се използват шини за постоянно със зъби, т.е. при възрастни пациенти, но когато имаме по-леки деформации, пак казах, леко ротирани или изкривени предни или странично някой зъбче, т.е. шините не могат да лекуват тежки деформации, освен в по-малка възраст, преди да сме приключили, т.е. преди, да речем, 15 години, преди пика на пубертета на растежа при момченцата и при момиченцата, защото те се различават. Другото е, че шините зависи, т.е. качеството на лечение от това дали има колаборация от страна на пациента. Т.е. ако детето, примерно, не си носи шината, колкото и точно да са направени или планирани шините, как да действа? Значи то го носи само през нощта, няма как да действа на 100% шината, докато брекетът е залепен върху зъбната повърхност, на 100% действа 24 часа и неминуемо просто има ефект. Не може, няма как просто да не стане. Кое от двете е по-болезнено? Носенето на брекети или носенето на шини? Лично аз не бих казала, че има болка и при двете. Но има някакъв, може би, дискомфорт. Дискомфорт има лек, защото, примерно, когато е поставена шината, през нощта тя е действала, има едни еластични вълканца. Когато сутринта детето махне шината, зъбчето се стреми поради тези еластични вълканца да се върне в изходна, в старата позиция. И това движение, първите 1-2 дни, възможно е детето да го обърка, дори не до болка, бих казала, така лек дискомфорт или едно така тръпнене на зъбките, както се изразяват. Но за тази цел пък първите 2-3 дни хубаво е да не се храни с твърди храни, по-кашави храни, примерно пюренца, супички. А след като толкова много навлязаха брекетите, все още някой използва ли носенето на шини? Да, при деца. Аз лично поддържам носенето на шини при деца при малки, защото стига детето да носи както трябва, няма никакъв проблем. Поддържаме перфектни резултати. Пак казах, всичко определя възрастта. Както за всяко нещо. Да, абсолютно. Брекетите, пак казах, те са изцяло за всички възрасти. Няма възраст. Пак казах, дори препоръчам носенето на брекетите при по-възрастни пациенти, защото повечето 70% са с пародонтални проблеми и за да може да предотвратиме тази травматична захапка, която почти при всеки пациент имаме, ние трябва да сложим брекети, да се уравновеси това напрежение и в крайна сметка зъбките се запазват изцяло. Подобрява се профила, всичко се подобрява, дъвченето време. За финал, съвет от теб към нашите зрители, каква хигиена да спазват? Не, що се касае за хигиената, перфектна, но препоръчам на родителите да водят децата си от ранна възраст профилактично. Просто задължително трябва да се водят, защото има деца, които по някаква причина от страна на родителите или от някаква страна, дори от общия зъболекар, който не е обърнал внимание, идват прекалено късно и тогава се налага вече, примерно, резекции на долни челюсти, заедно с брекетите. Много по-се усложняват нещата. Просто водете родителите по-раничко на ортодонт. Много ти благодаря за това гостуване. Желая ти успех и благодаря още веднъж, че беше моя гостенка. Вие останете